Здравейте! Тази година съм решила да си направя сама коледни картички. Взимам този картон, който е 25 на 18 см. Той е специално за акварелни бои, което ще рече, че е по-твърд. И го прегъвам. Внимавам да съвпаднат ъглите, защото не обичам картички, на които ъглите не съвпадат. Прегървам го по средата и получавам основата за картичка. Какво ще направя? Ще си изплета различни коледни мотиви и ще ги залепя върху картона с този инструмент. Той е под формата на като силикон. Ето, това е първата елхичка, която изплетох. Отзад тези конци ще се приберат и дори смятам да изплета една звездичка отгоре. Казвам първата елхичка, въз основа на която си направих схеми. Направих я пробно, за да видя какво точно ще се получи. Направих си схеми, които да ме ориентират и да бъдат горе-долу с размера на картичката. Да ме ориентират къде да слагам червено, как да събирам. И втората фигурка е камбанка. Първо ще довърша тази елхичка. Сега ще сложа от този златист конец. Ще направя звездичка отгоре и направо я монтирам. Толкова е прекрасна, толкова е красива. Така, изрязвам конеца, който вече няма да ми трябва. Също и червения. Това нещо се получава като една сладка коледна шапчица. Но в случая ще използвам за картичката, която ще бъде елха. Малка елхичка. Сега с помощта на тази една кулка достатъчно и сега ще го срежа конеца. Готово! Сега остава само да се приберат конците и да се залепи върху картичката, върху основата. Ето така. Като този гирлянд ще минава отзад. Тук ще се показва и ето така ще обиколи елхичката. Разкошно.
Включвам инструмента. Готово. Това би било, ако се зашие отзад, би било чудесна коледна украса за ухата. Но в случая ще бъде декорация за картичка. Сега слагам мъничко пред, просто за да се застопори. Бъде на средата. Някъде тук. Това ще бъде средата. Мога да си напиша, че аз съм я изработила. След като направих първата картичка, сега започвам с втората. Запляла съм 21 бода и първия и втория ред са обикновен опаков. Тази елха, втората, ще я направя малко по-висока. Както казах, първата я направих пробно, за да преценя колко бода трябва да заплета, къде и на колко места трябва да свивам, за да намалява и да се издължава към върха самата елхичка. Така че сега съм с по-ясна представа как и къде да намалявам бодовете, за да може да бъде по-висока
и да отговаря на размера на картичката, макар че няма никакво значение. Може на тази картичка с този размер да се направи нещо, което да е 1 на 2 см и пак да е достатъчно да показва символиката и предназначението, за което се изпраща. Дори ще направя 3 реда. Един бот. Червен, след това изплитам 2. Сега събирам 2 бода. Тук има разменям местата. Защо го правя? За да може да стои бода, който се събира с втория, да върви отдолу нагоре в една линия. Ароматът на свеща, която съм запалила в момента, е Winter. Охайна канела и ябълки, разкошен. В абсолютен синхрон с това, което правя. И така продължавам до края, догоре. И сега ще ги събера 3 бода в един. И пак ще останат 3. Тези 3 ги събирам в един. Тъй като върхът на елхата е доста остър, нямам вече никаква възможност да плета нагоре, за да може да се оформи този остър и хубав ъгъл. Връх. Ето го. Разкошно е. Съвършено. Като една малка коледна елхичка, която може да се закачи на истинска елха като декорация. Но в момента аз не искам да правя такова нещо, тъй като съм се заела с
удоволствието да си правя коледни картички. И продължавам. Ето, разкошна. Разликата между двете е, че при тази събирах на всеки ред по един бот от двете страни. А тук събирането го направих през ред. И така се оформи по-плавен наклон и елхата е по-висока. Много е красива. Също така, тук е залепен гирлянда с силикон. Както казах, това е пробно и за да се ориентирам какво точно да направя. Къде ще ми хареса и къде няма да ми хареса. Вече съм наясно. Тук гирляндът е директно захванат с зелената прежда. Няма силикон, който да се вижда. Много са красиви и двете. Продължавам с камбанката. Но сега се чудя дали да го направя с две прежди. Ето така. Или с жълто. Да, ще го направя с бяло. Бяло и ламе. Ще заплета същия брой бодове. 21 бяха. Защото това е добре като размер за тази картичка. Ето 21 бода съм заплела и сега започвам да плета камбанката. Ето са плетени 21 бода. И сплетени 5 реда. Сега, за да се оформи камбанката, трябва да се намали броя на бодовете. Затова на няколко места ще изплитам по 2. През 3 бода. Сложа листа. Прилична камбанка.
Продължавам още няколко реда. Сега изплитам 2 бода. След това втория и третия заедно. Изплитам още 2. Следващите 2 заедно. И повтарям. Изплитам 2. Следващите 2 заедно. За да може да се намали броят на бодовете. Ето докъде стигнах с камбанката. Сега ще завърша отгоре. Пет бода са. Изплитам първия, следващите 3 заедно. И петия. Остават 3. Истинска златна камбанка. Дори се получава един обем, който може би трябва да изплета един ред, тъй като идеята е да залепа камбанката и ми трябва да бъде плавно, а не с балон. Да, и сега тези 3 бода заедно. Ето я. Разкошна. Красота. Сега само тази камбанка няма да е нещо впечатляващо. За тази цел ще направя от червената прежда панделка. И за да избегна всякакви излишни конци и зашивания, директно ще го свържа с камбанката. Този ширит. Ето така.
Сега продължавам. След това само ще завърша двата края. Прибирам тези стърчащи конци. Това нещо ще го така опъна, за да се понаместят самите бодове. И завързвам на пандълка. Истинска красота. Уверявам ви, че на живо е много по-красиво.